Здравейте, днес наш гост в рубриката Личностите на механото е госпожа Димитрина Кръстева. Пепа Марчева. Госпожа Милена Сталева и Янко Димитров. Инженер Роза Желева. Каква е вашата първа асоциация, когато чуете механото? Моя живот, целият живот. И моят втори дом. Аз съм свързана с това училище. След 100 години, тези, които дойдат след нас, искрено се надявам да продължат това, което е поставено, ние поставяме и те съответно да продължат. Престиж да попаднеш в това училище. В механото има изключителен ред и дисциплина. Най-вече дисциплината, защото без нея просто няма никакви успехи. Трябва да ви кажа, че където да отида и да почукам, всеки му обръщаше внимание и то най-вече защото или директор, или заместник директора бяха възпитаници на механото. Човек трябва да умее да се предизвиква и да чувства удовлетворение от това, което прави. Така че това е което искам да пожелая. Благодаря ви.